Hyundai iX35. 10 месец 2014 година. 1,7 дизел, внос от Италия. Без грам ръжда. Нито един прибладисан детайл. Ето. Отлично състояние. Ето. Мотора работи перфектно. Реални километри, реално 2014 година. Ето. Full Extra. Keyless. Кожен салон в отлично състояние. Ето. Ето и вътре. Сервизна книжка. 224 000 км. Навигация, климатроник, подгряване на седалките, 2 ключа, стар стоп бутон, автопилот. Ето прибиране на огледала. Ето и отзад. Отлично състояние салон.